Дание на Общобългарският младежки фолклорен събор с България в сърцето, Каварна 2019 година, на журито и на всички присъстващи представяме една бъдеща звезда на народното пеене. До мен е Рая Аврамова, тя е от град Варна, а песните, които ще изпълни, ще ги каже самата тя. Аз ще изпея жълтото цвете и изгрява месечинка. Моля ви за аплодисменти за Рая. Браво! Колеги, в последния момент се излагаме. Ага, дружка ми!
Аплодисменти за Рая, уважаеми госпожи и господа. Мисля, че Рая е най-малкият участник, индивидуален участник в 16-то издание на Общобългарският младежки фолклорен събор. И понеже тя ми върна и микрофона, аз сега от името на организаторите и на журито, и на кмета на община Каварна и давам една грамота. И ето този плакет. Специално за най-малкият участник. За най-малкият участник в 16-то издание на Общобългарския младежки фолклорен събор с България в сърцето. Като и пожелаваме много успехи. И така, успехи в песенното творчество. Благодаря. Нека да изпратим аплодисменти. Сега ви представям детски фолклорен танцов ансамбъл Калинка Вълчева при Народно читалище Дончо Дончев Доктора в 1893 година, град Тервел. Игри от Добруджа. Хореография Нели Денева, музика народна. Thank you.
детски танцов ансамбъл Калинка Вълчева. Моля, останете на сцената деца, а вие ги аплодирайте, уважаеми госпожи и господа. Елате тук насам. Елате. Подредете се тук в дъното до мене. Я да ви видя. Искам да се изпукам, че съм сред толкова красиви деца. Обърнете се с лице към публиката. Още насам към мене. Още малко. Ето така. Така, добре. Добре, да направим тук път, за да минат и другите изпълнители. Аз искам да поканя госпожа Нина Ставрева и художественият ръководител на ансамбъл Калинка Вълчева да дойдат на сцената за своето участие. Ансамбъл Калинка Вълчева получават грамота и плакет и благодарности от кмета на община Каварна, госпожа Нина Ставрева. А нека на сцената да дойде и Рая. А вие продължавайте с аплодисментите, защото тук очакваме изпълнителите и възпитаниците на народната певица Здравка Ставрева. Те ще представят своите песни. Моля, аплодисменти за децата и те да се качат горе на сцената. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, Илия, професор Огнянова, уважаемо жури. Три дни фолклорна магия, три дни Каварна беше столица на фолклорната младост. Много се радвам, че днешния финален ден на сцената бяха тези прекрасни деца, които са на възраст между 7 и 9 години. И играха прекрасно, аплодисменти за тях. А това е бъдещето с тези носи, с тези прекрасни народни танци, с тези деца България ще пребъде. Този събор, три дни пак казвам магия, е доказателство за това, че както се пееше в песента, шепне гордостта на Рила и Пирин, българският дух е непобедим. И всички участници в тази годишното издание на Общобългарския младежки фолклорен събор с България в сърцето са истинско доказателство за това. От сцената три дни звучаха много и хубави български народни песни. Моя страна, моя България бе изпята вчера тук от тази сцена. Нейният изпълнител каза, че за всички тях потомците на българите, избягали от България, стъпили на българска земя, приемат България и Каварна като райско кътче. В тази песен пък се пее колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Тази година се върнаха 1200 потомци на българите от Украина, Молдова, Сърбия и Румъния. До година очакваме още повече, знаем, че ще се върнат. Благодаря на всички участници, благодаря на журито за усърдната им работа през тези три дни. Разбира се, на Илия Луков. С изпълненията след малко ще сложим край на 16-тия общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето. И ви очакваме до година за 17-тото издание на този уникален, единствен, истински, патриотичен български форум. Благодаря ви! И сега да чуем финални думи от Илия Луков. Уважаема госпожо кмет, скъпи каварници, гости на нашия събор с България в сърцето. След тези силни, хубави думи, искам да благодаря на всички вас, да ви пожелая здраве и до година да се видим пак тук с много обич и хубави песни, хубави танци, да съхраним българското. Благодаря още веднъж на госпожа Елена Огнянова за подкрепата и за всичко, което правеше и дай Боже да прави за нас тук. Фестивала го има благодарение на всички онези талантливи млади хора и всички онези, които пазят в сърцето си България и българското. Благодаря ви. И сега нека да аплодираме началото на последните изпълнители, възпитаниците на народната певица Здравка Ставрева.
панънката ще вардиме, жива и здрава да мине, семейнието ще съградим, но един ще ги изловим, златото ще ги вземеме, среброто и малкото, пушки, ножове ще купим, саби през рамо ще тупим.
Nici n-am strâns.
и от организаторите. Заповядайте. Това са грамоти за всички участници. Моля, аплодисменти. Нека да благодариме за финалното участие на възпитаниците на народната певица Златка Ставрева с прекрасните песни. С тяхните прекрасни песни, уважаеми дами и господа, завърши 16-тият общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето. И за финал аз, Илиян Стоянов, искам да ви кажа следното. Българинът, когато дойде пролет, хваща с две ръце земята. Когато дойде лято, идете и го вижте в равнината. Когато дойде зима, вдига шашата като камбана. Когато дойде враг, питайте Балкана. Да живее България! Thank you.